карам 300. С 766 км в час, виждате, направо къде да вижда. Много бързо минаваме, направо личен такъв през колите. Уникално е, виждате шофьора. Шофьора е... Шести номер, летим направо свърчаме и оставяме направо лудница. Тази камиона минава врачер, караме 306 км в час. Летиме и там едни перки, ако видите в далечината са виждат. Как тук ме не бе, така се славя, то сега как се славя. Ето, говори, там как перките, ярките се въртят. Аз съм постоян все пак, но трябва са ги пано. Това този човек обърна. Ето е, летим. Земата карта. Да. Колютка минаваме по колъчката. Айде, това беше.